Забърсал ли си камерата? Те питам аз. Забърсал си, добре. Отиваме в Лондон да ядеме дюнери. Ела сега да ти покажа. Само неща от първа необходимост. Започваме с двоен преамп на Focusrite Dual Mono Mic Pre ISA 2. Discrete 8 Pro, Synergy, два микрофона и in-ear на Sennheiser. И другите неща са по раниците, защото няма как. Тук има неща, които ще отпаднат. Мастеринг, конвертори, компресори и такива неща, за какво са? Никой ги не ползва, така че няма да ги вземем и ние. И мисля да оставя целият този багаж, ще вземем една флашка и да идеме на чалга. Значи като вземеш един камион с техника и го сложиш на кантара заедно с една флашка и флашката натежава, защото минава през самолет, минава през всичко. Отиваш и нямаш проблеми. Ползвайте флашки, хора, не се занимавайте с глупости. Аз пея с аутотюн и китарата ми е на плейбек. Така е. И така звучи много яко. Това е идеята. Здравей, Илак, какво става? Здрасти. Харесва ли ти водата? Коя ти е любимата банда? Не знам. Още се Кой цвят? Кой цвят? Да. Червено. Червено. Ето. С кое е тази? С ягодка. Айде, монтирайте. Някакви коли бокуци монтират. Някакви коли тук бокуци. Моли, какво става с Конгреса според тебе? Кой ще стане новия президент на Българския футболен съюз? Всички на господин Барбатов, но най-вероятно няма да стане той, за съжаление. На Градев не си му фен, Не. а на Гонзо? Най-големия. Особено. И с гласовете на Захариев и на Градев. Ай, газ. Мончо. Мончо! Еде? Не, ми включи, брат. А коя е? Да. Ще да се намеря. Трябва да се върнем сега пак. Ма не е в студиото, гледам на камерите тук. Не, аз виждам на камерите дали ключа ми е там. Ето. Тук ключ има ли? Няма ключ. Ключ нямам. Бе, няма и момчета са въртяли там да са видяли ключ. Мислиш, че е Франц? Да, майка. Няма го. Аз видиш пак по шантата и любовете хубаво. Ето го. Тук между куфарите падна беше, не го бях видял. А без Да. шантата си е бил, нали? Не е бил в чанта. Добре, чао! Айде, обичам те. Сашко, Да. ти нямаш годините, кое ти е с пълномощното? Вие сте шеф. Верно? Да. Не, учи, не си ли ти? Няма кажеш, съм ти такъв настойник или там. Как се казва това? Хубаво, аз не искам тази тъпа дума. Искам да съм ти трафикант, бъд. Не, нещо трябва да е по-величествено. Как викахме на Шалев? Днес ще ме наричаш Херцог шеф. Херцог че се ползва за хероинови наркомани. Ако искаш да го сменим, Това само Не. Дай си вида правата. Какво мога правя с тебе? Дай, мама. Ти си го надраскал така? Не, шеф. А кой го надраска ти? Настоящата декларация не ограничава със срок на действие. Цял Ти живот. си мой. Да, шеф. Ето, вече си имам трето дете. Всъщност, това е до срок на 18 години. Кога ставаш 18? След месец и нещо. Един месец. Един месец, точно. Това ще бъде най-трудният месец за живота ти. Херцог Йотов ще ме наричаш. Благодаря ти. Вози се сега. Имаш един месец. Имаш точно един месец. Абе, а как ми го отдадохте на мене това дете без да се подписвам никъде? Не е нужно. Не е нужно моето съгласие да отговарям за него. Да. Днеска може и да е големия ден Бербатов да спечели изборите и нямам търпение да видя какво ще стане. Това не знам доколко е добре, защото си спомням, че когато отидохме в Лондон, може би първият път, един от пътите, когато отидохме в Лондон, игра Кобрат Пулев с Кличко и падна. И се изпуснахме полет. Да, следващия път, когато бяхме в Лондон и пак Кобрат Пулев игра, беше с Антони Джошуа и ние бяхме в Лондон и пак загуби. И пак се изпуснахме полет. И пак си... Искам да кажа, че на българите не им върви, особено когато ходим там, за жалост. И сега се надявам, нали, когато имат нещо голямо в живота си, сега Бербатов, примерно, днеска има нещо голямо в живота се случва в българския футбол, ние се изнасяме за Лондон, което какво значи? Гонзо ще спечели. Малеко спечели Гонзо, е бати срама. Дали му речета, бата? Гледаме дали ще стане Бербатов президент.
За днес Бербатов президент. Въпреки че аз искам просто, защото групата Бербатов, Мартин и Стилян е много силна и Стилян е много сериозна личност и има много добри лидерски качества. Не случайно. В който отбор е играл Стилян, винаги е бил капитан. Няма отбор, в който да е играл и да не е станал капитан. Монтана, ЦСК, Селтик, Астън Вила и национален отбор. Навсякъде беше капитан. Капитана, Ел Капитано! И сега с Бербатов, дано стане номера, да стига вече тази статуква. И това нещо после да се оправи в държавата и така. Прехвърля ли какво трябва? Да, и виж, че се спрях много бързо и много добре. Пешо. За разлика от бата Пешо. Той се прави много добре, но много бавно. Так. Какво дириш, чиче? Едно GoPro се притесних, че съм затрил, обаче то се оказа в един чужд джоб. Иначе имах батерия поне за него. GoPro-то. Сашето, знаеш колко ми вика отдеве в студиото, докато се събирахме? Направил съм още някаква друга чалга за пеене, ама не знам това дали ще носи това парти за такава музика. Саша, ти в момента всеки път се притеснявам, между другото това напълно сериозно съм и откровен, всеки път се притеснявам ти като излезеш и като ги зачешеш с тия хитачки и като почнат да крещат и аз си викам, и ние сега какво? След тази китка, половин час, тупаници, излизаме с чупа бариери. И всеки път се викам, окей, сега свършва реплея. И всеки път очаквам, че ще чуваме штурчетата. Нали знаеш, като празна дискотеката, осветлението как скърца. Да. И си викам, сега предстои да чуем ето това. Не, брат. То ще става обратното, става още по-яко, има надграждане всичко. Не е, брато. Мен предполагам, че чака много малко изпълнители, които пеят преди нас, ме притесняват. Как ще се справим след тях? Много малко. Много малко. Значи, момчета, само да ви кажа нещо. Никой не съм се притеснил. Сашко. Значи, има някои ситуации, до такава степен дигам публиката, че не съм очаквал, че толкова мога да я дигна и сега викам, вие излизате и викам, добре, какво ще стане? И ви дигате 5 пъти повече, разбираш ли само. Аз предпочитам да е толкова добър и да е с нас, отколкото да е слаб и ние да трябва да оправяме и неговата мацаница след това. Да, ама готино, защото и ние се надъхваме. Като видим ти какво правиш, как ти реагират, нали? Ние се бориме за тази реакция или по-силна. И за да постигнем, знаем, че няма да стане с здравейте, ние сме скандал и те да се радват просто защото. Става си концерт, да ние сме концерт. Какво става с конгреса, момче? Ти го следиш изкъсно. Гонзо май ще спечели. А във Варна печели с 50 гласа, брат. Ти нормален ли си как? Той има 90 гласа преднина вече, то няма да има и балотаж. Цирка жиска работа, знаеш къде е проблема? Че феновете са фенове на отбори, които са си частни. И той е собственика на отбора, може да си гласува за който иска. Феновете му искат еди, какво си има? Той си собственик, това си е неговия отбор. Той си иска Боя Михайлов, той си иска Гонзо. Това е като да сте фенове на моята кола и аз да я паркирам грешно и вие да ми кажете, ти що паркираш? Това си е моята кола, ще паркирам как си искам. Какво да направя, че сте фенове на моята кола? И това е проблема. Те са фенове на някакви частни отбори, които нямат капка в главата, брат. И си гласуват за статуквото, за това, което беше. Не искат никаква промяна. Гонзо ще да донесе промяна със същите кадри. И що не донесе толкова години? Момента прилитаме в Сърбия, височина от 36 000 фута. Това са 10 970 метра. Скоростта е 390 възела или около 725 км в час. Нареждам сега с на опашката. Това в София. И гледам последния минава покрай него, не мога да разбера той дали е на опашката. И изведнъж извиня бе, това не е ли там с вас този журналиста? И как му беше име? Викам, какъв журналист бе? И този, дето вика полицайите. Към не имаш грешка. Нема грешка бе, това бе, това. Към не мога да разбера за какво говориш, ние тук сме само музиканти. Журналисти при нас няма. Абе, журналиста е. Добре, окей, така да бъде. 100% е имал предвид Сашко. Абсолютно, аз съм журналист, китара. Много ми прилича, не може да не... Не мога да се оплача. Дали си доволен от своя настойник, той упражнява ли контрол над тебе?
Шеф, Цяло въобще грижи ли се, интересува ли си, как си, изпитвал ли си нужда от него и също така неговата липса на секюритите, чекове, митници, граници, като цяло? Ами, неговата липса се усети за малко, но не ми е липсвал. Тук. Шефе, Така ли ще говориш за твоя Херцогове? господин Херцог Йотов. Йори Шамар на летището в Лондон, чек, знаеш. Мило, в момента сме тук отвънка на един паркинг с едни рейсове и трябва да идем некъде и не знаем къде трябва да идем, чакай малко. Искам да споделя, че нямам търпение да видим какво ще бъде днес в Лондон. Не съм пял, пял съм много тук като малък, ама вече съм почти 18 братле, you know what I'm saying. Така че днес ще бъде велико пари. Къде снимаш пъти? Тук ще бъде ситуацията, да снимаш пъти. Бати рейсера, бате. Изчакай да спре. Той не спира. Той намаля. Това е Чек Норриса. Чек Норрис не спира, той намаля. Не, няма такова нещо тук. Аз си видях живота на лента, видях как целувам пода. Само той... Аз се разбрах за тебе, така че... Чакай. Стигнахме. Тамон, стигнах. Как си, брат? Гледаш ли? Георги съм аз. Лъчо. Лъчка, как си, Лъчка? Да, Лъчо. Добре сме, брат. Той имаше още толкова. Уважаеми зрители, успяхме. Вече сме в заведението и искаме да ви поканим на 27 април в Арена София, бившата Арена Армеец. Ще бъде уникално. Ще и много огън. Ще има много огньове, ще имаме видеостена, надявам се, с картинки. Все тези неща не са важни. Важно е, че ние ще бъдем там и ще направим бати купона и ще ви изпеем новите песни, които в момента, в който ви го казвам, още не са излезнали, но ще излезнат и край. Да, те са бая. Ако мога пуснем 6-7 песни за този месец и половина, а ние ги имаме, въпросът е можем ли да ги пуснем? И най-важното нещо за нас, на концерти и на участия. Освен само да се смеем и да скачаме, ви обещаваме, че ще плачем. Защото това също е част от нас. Това са емоции, те са всякакви и трябва да се изпитват. И има едно нещо, с което сме много различни от целия свят, от всичко около нас. Това, че българите ние възприемаме за купон да се плаче и да се смеем. На другите места, ето ние обикаляме и по света, навсякъде се иска само купон. Вечерта не приключва с сълзи и после пак купон. Това е традиционно за нашия край. И затова това, което ние ще направим е това. Един хубав балкански купон. Да. Заповядайте да плачем и да се смееме заедно. Да изпитваме живота в пълната му цялост, такава какато е. Господин Херцог, здравейте още веднъж. Много благодаря, че ми давахте възможността да стигна до Лондон, като изявах само един тупаник. Въпросът ми е следния. Тук ли ще е сцената? Това ще го разчистваме или така ще остане? Добре, това ще го разчистим и това ти е сцената. Добре, доволен съм. Не мога да се оплача. Добре, доволен съм много. Много съм доволен, няма право да се оплаквам. Всичко е на ниво. Това е. Първо искам да благодаря на Божидар, на Боби, на Жоро и на целия екип на Клуб Рио, че оставаме прекрасното посрещане, което ни направиха. Успяха да допълнят перфектно моята схема. Моята схема беше, понеже тя е техническа, понеже лаптопа няма да издържи вече тая сесия, която сме направили
тежичка така с Mac Studio и няма да стане с лаптопа. По принцип лаптопа го пренасяме извън България. И затова решихме този път направо да вземем Mac Studio, обаче той трябва дисплей за него, няма как да мъкнем дисплей. Затова с Жоро и тук с едно от момичетата от персонала отидоха до тях, взеха един дисплей, донесоха клавиатура, извадиха една стойка за САЩ. Всичките неща, които ни трябваха да си свършим работата, но ще да ни е много по-сложно да ги пренесем през самолета. Така че Ево, банда, много ви благодарим. Аз лично съм ви много благодарен за това, отделно за тази гощавка, нали, това е ясно, но не сме дошли за това, дойдохме да свършим работа, вие помогнахте, за което съм благодарен. Много е хубаво, Пепката пие биришка, настроението е на ниво и след малко започва така дълго очаквания лайв, който аз вече нямам търпение да започва. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always got to love. Anytime she goes away. Мията съм шефа! Версия на фойерверки. Пепка, имам няколко въпроса за теб. Да. Как мина партито? Аз съм много доволен от всички забъркани. От Тото, от Лъчо, от тебе, Саши, Джоро. Колко много ми спасти на мене чрез възможността да разчитам на тебе. Защото аз знам, че... Аз за това звъннах на Тото и му казах, да, бе. какво мога да направя, всичко да е, нали, точно. Човек, наистина се натика. Нормални неща, човешки, нали, Лъчка? Смисъл... Какво ще пуснеш на Сашо? Не, моля те, водоем. Не пускай водоема, моля те. Малко разплатил водичката така. Стига! Стига, моля ви се! Момчета, моля ви се! Саши, какво стана, бе? Абе, с Пепката сме двамата и да така го кажем, уринираме до една кола. Защото няма тоалетни, нали, човешки неща. И Пепката вижда една количка и вика, айде сега взимаме тази количка да слагаме кейса отгоре. И Пепката дава газ колкото може на тази количка и количка почва ляво, дясно. Пепката се прибива върху количката и една кола идва и ще го пусне и спира в последния момент. Много смях. Нашия паднал са прибил. Пред една кола паднаме преди Мерцедес направо. Знаеш къде отиваме? На ония ъгъл, на който създадохме собствена авиокомпания. Спомниш си как се казваш? Лузер! Чичи, кажи къде ти е телефона, кажи колко пари дадохме току-що за глупости и кажи какво мислиш за БФС. Телефона ми е в колата, която най-вероятно вече е в Лондон, а аз съм на гейта за България. Така че няма да имам телефона на известно време. И дадохме 110 паунда за... Мисля, че това ще прозвучи странно. За няколко грама. Но наистина просто при куфара на Пешко не достига с няколко грама махани и Гонзо е зле. Ето, дай. Да, съвеща. Да знаеш, че личи някой българин. Отиваме директно с багажа там и се тресваме и запускаме. Айде. Какво стана сега? Гонзо, видиш какви неща предизвикваш, брат. Ярост с хората.
Защото е такава е цялата работа. Защото БПС-то, ако не беше станало така, сега Пешко щеше да има нормално кръвно. А тия му разказаха играта. Гонзо спечели, са етажа там на това е сърдита и всичко излезна върху Пешо, който ги нарече еди какво си, Луковицкия ми еди какво си. Тия са на пикаха вече. Дай ме четвърти път. Те пикат от скука вече. Вие пикат от скука. Се скараме като на малки деца. Ето ги. Защо пикате от скука вече, бе? Пикате от скука вече. Айде, че ще липне самолево. Айде. Моля, прибихте се, пикахте. Влезнахме в... Брат, моля ли след летището, пикахте. Как знахме да излизаме? Моля след лайфа никой не ти се не обади. Ай, кажи ми сега. Ядохме. Никой не ти звъна след този лайф. Как е минало? Добре ли е? Как си, жив ли си? Колко ще се прибереш? Няма ли да се прибереш? Колко ще я пикам? Не пикате. Питах ли те дали ще пикаш? Пикате вече от скука. Що не те взима на сериозно? О! Виж, стигнали сме се едно. Не, една част от мен още е в Лондон. Това е моят телефон. Но няма нищо. Може би така трябва, може би, най-вероятно, едва ли не. Иначе, може би, ако имах телефон, щях да пропусна нещо. Нещо да видя, нещо да чуя, нещо да си поговоря с някой. А сега няма да имам тази възможност да го пропусна. Сега ще мога да се видя с всички и да си поговоря с тях. Иначе телефон ще ми го пречи. А вие, за да не ви пречи повече това нещо, гасете този телефон и излизате навънка, хубаво е времето. Това е. Аз ще имам, Сашо. Айде да си вървим. Херцог шеф, давай пред мен. Херцог шеф, да. Ей, това